днес ще направим състезание с ей това двамата Севко и Мартин. Казвам на хората, кои сте вие, бе. Ай, ай, Мартине! Вижте го, Мартин, как се приби. Не мога да увелича. А, ето. Вижте го, Мартин, как се приби само. И хора, днес ще направим, както казах, състезание. И вече започваме. Да, почнах! Старт! Е, бах ти тия двата набрал. Кой ще победи, аз не знам. Чай. И аз нищо не виждам. Браво! И Севко Джан Кит спечели веднага. И веднага зрители за Севко Джан! Виж ги само как не могат да се атакуват. Его Мартин Кинг е там. Его Севко Джан е там. Готови? Готови? И... старт! Гледи се. Първи! Аз съм първи! Севко Джан първи! Yeah! И Севко Джан печели! Както карат тя е хора! Севко Джан печели, вижте го, човека. Човека е, човека иска лайк за това. И сабскрайб, аз съм той, който снима. Да,